Здравейте! В това кратко видео ще ви покажем как почистваме багажник с помощта на торнадор. Ето това е днескашния багажник, монстрата ни, която ще ви покажем. От едната страна ще го изчистим с торнадор, от другата само с обикновена пуснокачка. За да видите разликата. Както виждате, е доста мръсен. Има пясък навсякъде почти. Ето тази част вече минахме с пуснокачка. Остават забити мръсни, които пуснокачка не може да ги измучи. И сега ще видите разликата с торнадор и пуснокачка. Ето това е с торнадор, това е без. Сега ще почистим целия багажник с торнадора и с пуснокачка. И най-добре ще се види разликата. Ще добавим и снимки преди и след. И сами ще видите, че с торнадор и пуснокачка багажникът изглежда като почти пран.